Добър вечер, уважаеми зрители! Аз се казвам Георги Бедников и вие сте с предаването "Спорете с мен", аз съм автор и водещ. За тези от вас, които за първ път наблюдават моето предаване, ще кажа, че можете да се свържете с мен, да разговаряте с мен, да задавате всякакъв вид въпроси, без да обиждате някой, пък да използвате нецензурни думи. Всичко друго може да коментирате с изключение само на въпроси, свързани с вашето здравословно състояние. От типа кажете нещо за моето здраве и пък имам едикъв си проблем как да го реша. Този вид въпроси са абсолютно забранени. Законът не позволява в такива предавания като моето, това, което аз водя 13 години, да се коментират. Този закон влезе преди няколко години и трябва да го спазваме. Всичко друго може да дискутирате и да задавате въпроси. Скайп адреса, който виждате в момента, го пълните с ваши въпроси, питания и коментари, е само за директна жива връзка и то е главно за хората, които живеят в чужбина, които им е трудно връзката на свързаното в студиото и пък използването на мобилни апарати и пък по-скъпото таксуване на роуминг. Все пак скайп адреса до сега е безплатен, стига да имате и регистрация, свързани с нашия скайп, който на екрана ще видите след малко. А пък за всички останали вече познатите вас телефони ще бъде изписан на екрана и може да ги ползвате, но това не значи, че като сте в България не може да използвате този скайп адрес. Сега за тези от вас, които се чуват какъв вид енергия ще изпратят тази вечер в ефир, тя ще бъде изцяло с положителна насоченост. Казвам с положителна насоченост, защото на много хора им трябва такава енергия в този момент. Не само на протестиращите, не само на управляващите, не само на кандидат-управляващите, но и на много други хора, които имат нужда от тази енергия. Не казвам за изпълнение на ваши желания и мечти, просто енергия с положителен капацитет, да се дигне малко самочувствието, да се дигнем нашето его, че сме българи, не робски народ, а българи със самочувствие. Тази енергия наистина е много необходима, а пък и ще е необходимо на хора, които утре ще не посетят. Чакаме ги от април месец миналата година и по-точно от края на април, да си свършат работата, както подобаващ. Сега някой ще питат какви са тези хора, няма да ги упоменавам, за да им правим реклама, просто държавната администрация, където ги чакаме с буйна страст, а те толкова много не тормозят в последно време. Ще видим, на тях ще им трябва наистина страшно много положителна енергия за утрешния ден, а пък за нас здрави биволски нерви и запазване на спокойствие. Защото трудно ще може да се запази спокойствие на хора, които ще посетят и ще идват на гости с недобра цел, която се мъчат да оспорват вече няколко месеца. Но хайде да пуснем първи зрител в ефир, да разговаряме днес малко повече с хората. Набелязал съм, че някои теми, които ще дискутираме, но в промеждутъка. Хайде да чуем зрител от Кнежа. Добър вечер на Кнежа, слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Казвам се Тихомир Никовски. Това момче, което се бавеше преди няколко предавания, където съм на три работи, исках да напускам. То беше в понеделник, не преди няколко предавания. Да. Искам просто да ви благодаря за енергията. Искам да ви благодаря за енергията, която ми изпратихте. Размислих нещата, които казах в понеделник и с приятели говорих и реших да се остана тук в България на тези работи. Дори след предаването, което споделих, много хора ми спирах по улицата и казаха, че тя ще стана в България, че вашите съвети са много правилни и трябва да ви послушам от сърце. Благодаря за енергията, която ми изпратихте. Просто тази енергия, която ми изпратихте, беше много добре подействана на мене. Благодаря за хубавите думи, но се изключи телевизора, че се получава микрофония и да може да се разбира по телефона. Ти си единствения българин, който до сега призвавам да остане в България в продължение на 4 години вече. Ти си единственият българин, който виждам, че може да остане в България да работи. Всичко друго, което се обадило, закъсали хора, затормозени хора, без работа, без някакъв светлина в тунел, съм призвал да напуска тази страна, защото тук нямат почва за развитие. Но при теб се виждат нещата, че може да работиш тук, да изкарваш пари, да се чувстваш добре, младо момче си. България има нужда от млади хора, които да работят. Дори още хора, още една жена ме потърси, за да разнасям и на нея куриерски услуги, потърси ме и просто се увеличават и клиентите, аз виждам това и съм просто и благодарен на Бог и на съдбата, че в тази голяма безработица мога да, смисъл имам толкова добра работа, дори в момента търгувам и с мартеници, след това за 8 марта тя продавам и просто имам прехрана и
го осъзнах това, че бяха едни просто не навременни приказки, просто аз останал в България и имам бъдеще. Да, разбира се, човек, когато не го мрази, винаги може да намери нещо да работи и да желая да работи. Работа срамна няма. От срам, човек, работа срамна няма. Каквото идея е важно да си изкарат някакви пари и човек да се чувства щастлив. Защото като няма пари в джоба, той се чувства нещастен. Виждате, много хора почнаха да се самозапалват, защото не можеш да гледаш 4-5 деца в къщи, да се чудиш как да ги нахраниш и да не виждаш изход. И най-интересното, че сега кметът от Раднево се сетил да подпомогне това семейство, като човека се опържил вече. Той се опържил на скарата в болница, 70% изгаряне, 70% изгаряне това да оживее. Трябва да е пръв приятел с Бога, разбирате ли? И сега се сетил кмета да им осигури 4000 помощ днес, като той се изцепи. А до сега къде беше? До сега къде беше, като виждаш, че това семейство има 5 деца. Малки, невръстни деца и трябва да се хранят това деца. Сега се сетил, че ще уреди на работа с връзки пак в Марица, теца Марица, там, дето ни продават скъпия ток на българите. Ще уреди жената на работата да взима по-голяма заплата, да си прехранва семейството. Тая мизерия, като съществува този кмет, свяпе, какъв кмет си ти в тази община? Разбираш ли? Да, наистина е така. И още веднъж от сърце ви пожелавам Бог да ви пази и да помагате винаги на хората, защото благодаря и на Бог се обадих в понеделник, за да минете тази енергия, защото може би ако не бяхте ми дали тази енергия, аз силно щях да напусна, но сега съм твърдо за това да не напускам и да се остана и още веднъж ви благодаря от сърце. Малко са хората, които помагат. Ще ви кажа едно нещо, аз съм останал с убеждението, че в България трябват умни и млади хора да останат в България да живеят. Защото като гледам сега на протестите, приятна вечер и живея, аз искам нещо да кажа във връзка с тези млади хора. Като гледам на протестите какви хора се появяват и то хора родени след 89-та година, които нямат един ден трудов стаж, искат нещо и те не знаят какво искат. И главно избиват агресия, защото те не са работили, не знаят как си изкарват пари. Избиват агресията с алкохол, с наркотици, почват да спират автомобили, да правят някакви протести такива, които те не знаят за какво протестират. Когато човек протестира, трябва да има ясна и точна цел. Без агресия, без такива погроми, трошене на стъкла на кои, ритници по коите, спиране на автобуси, защото човека гони график, ще го глобат. Той ще го спрат за 15-20 минути, той не може да навакса до последната спирка и веднага шефовете ще го глобат с доста прилична сума. И човека фактически цял ден дето въртел ги врека, ще го върти за това шудуха. И гледам това младо население, това поколение, което се явява по митингите, които не правят сметка, че след време, което дойде, дай Боже, да стигнат тази възраст за пенсия, те няма да имат този трудов стаж, който е необходимо да получат една достойна пенсия. Това е... човек никога не мисли с перспектива за в бъдещето. Верно, че човек казва, аз надали ще доживея до пенсия, то всяка година се увеличават пенсионните години, но все пак поколението, което израства в периода от тази псевдодемокрация е едно калпово поколение. Може би ще обида много младежи, които имат цър за главата си, но те са много малък процент. По-голям процент от младежта в България, която израства в момента, расте родените след 89-та година, те не знаят какво е било преди това. Нямат и представа каква простотия беше, какво нещо беше при социализма, че определени хора пак бяха на върха, при обикновени хора взимаха коли без ред. За един автомобил се чакаше 15 години в мототехника, за да си купиш кола по-бързо, трябваше да купиш на някой, който си е платил вноската от 1500 на депозит да седи 15 години в 10 каса тогава, имаше само една такава каса. И чакаш тези 15 години, да си купиш тази кола, трябва да купиш на някой вноската бордерото, което му е вече излезло да си купи тази кола. Дали ще бъде Москва, дали ще бъде Жигула, дали ще бъде някаква соцкола там Варбург или Трабант. И трябва да отидеш този човек да му броиш 5000, поне 5000, а той е дал 1500 в ДСК с някаква нищожна лихва и чекала вече 15 години. И трябва да му платиш тази кола, пък да не купиш това бордеро, той трябваше да изкара колата от мототехника. Когато, да речем, тогава струваха Волгите 4500, което беше върха на айсберга за социалистическия строй. Тя струваше 9200 струваше и трябваше да му броиш поне 20 000, за да купиш тази кола. Представете си каква контрабанда ставаше тогава с тези, какви далавери. Имаше хора, които бяха накотчиви
и техните бащи и майки направи по 4-5 вноски. Значи тогава можеш да направиш и 5 и 6 вноски, на едното си дете 2 вноски, на тебе, на себе си 2 вноски, на жена си 2 вноски и чакаш 15 години и след 15 години, като излезе вноската, може да забогатееш. Това беше живота преди 89-та година. Да не говорим за салами, да не говорим за меса, че трябва да имаш приятел месар, че трябва да имаш приятел в Подзеленчук, че трябва да имаш приятел, който продава безалкохолни напитки, защото една каса, извинявам се, че правя такава реклама, но да купиш една такава каса с хубаво питие, което беше дефицит, трябваше да бориш, да си спомням сумата, тя струваше стотинки една каса, уеф и нещо, ти трябваше да бориш 5,20, 5,50 до 6 днешни пари, за да получиш тази каса и то да никой да не те види, защото ще го натопат човека. И обикновено фирмите, които разнасяха на обектите, на този обект 5 каси, на друг обект 5 каси, те вече бяха планирани и изчезнали по рафта. Да не говорим за бананите, които трябва да купиш още зелени и неозрели и трябва да ги платиш пак на колосална сума и то взимаш целия кашон. И малко бяха хората, които изкарваха пари от някакви гиволъци, трикатлъци, които играеха на комар с този строй. И фирмите бяха много находчиви, много терикати и умееха да изкарват пари и купуваха тези неща. Да не говорим за корекомите, да купиш нещо от кореком, печка, телевизор, трябваше да хванеш някой студент, който има бонове, имаше и бонове, нямаше и чиста валута да купуваш. Трябваше да хванеш някой студент приятел, който от Африка, който без значение, може и виетнамец, да тогава виетнамците направиха страшно много пари, защото правиха такива далавери с кореком, купуваха, препродаваха. Да речем, телевизор струва $200, ти му даваш 300, той го изкарва от кореком и живееш щастливо и се радва, че си купил някакъв телевизор, където на западния свят това беше нещо ежедневие. Имаше много такива неща, които мога да ги говоря с часове и с дни за нещата, които са минали. Но малото поколение, мисълта ми беше, че малото поколение не ги знае тези неща. Не знае. И смятат, че предишният строй, където се взимаше заплата около 200 лева, се живееше перфектно. Да, руските телевизори, българското производство, скупените москвичи от Ловеч. Хайде да чуем още един зрител, много се разприказваха и трябваше и музика да пускам, но пак забравих. Слушам ви, добър вечер. Ало, добър вечер. Слушам ви, господине. Искам да попитам за себе си нещо. Да. Името ви? Не ми говори постоянно, чудеса. Името ви? Как се казва? Стефан. Стефан, коя година сте роден? 76-04-09. Само годината ме интересува. Майка ви как се казва? Донк. Донк. Коя година е родена? 47. Така, жената до вас как се казва? Анелия. Коя година е родена? 75. Деца. Искам да видя децата. Децата искам да видя. Как се казват? Деца, да. Да, как се казват? Десислав и Дамян. Десислав. Коя година е роден? 97 и 2001. Добре. Така. Сега искам да си сложите ръката на стомаха, за да видя каква енергия излъчва вашето тяло. Аз знам каква е енергията, но искам да видя вие какво ще усетите и какво ще стигне до мен. Сложете си ръката на слънчевия сплит, за да направя тази проверка. Служихте ли си? Да. Какво усещате по тялото в момента? Топтели. Топтене, силно топтене. Да. Така, тръпки по тялото някъде? Не. По гърба, по краката, по ръцете? Не. Мръвъчкане няма? Не. Бихте ли си сложили ръката на стената в къщи? Така с цел. Да си сложите ръката на стената с цел дом на къщата. Да. Сложете си я. Да. Задръжте я. Вие в къща ли живеете? Да. Защото гледам, че има и други хора на долния етаж. Кои живеят отдолу? На един етаж е къщата. Има хора други. Жена ми и децата ми. Сами живеете в тази къща, така ли? Да. Толкова народ. Добре, какво усещате от стената в момента? Моля? От стената какво усещате? На самата... Някаква топлина. Топлина, добре. Тръпки по тялото, пулсации? Не, само топлина. Добре, махнете ръката от стената. Моля? Махнете си ръката от стената. Имате ли снимка на съпругата си да хванете с два пръста само да видя нещо? Снимки? Снимка на вашата съпруга. Съпругата ви там ли е? Да. Нека да си сложи ръката на стомаха да видя какво е положението в нейното тяло. Какво ще усети? Ама тя е чак в друга стая, ще кажа. Не. Оставете се тогава. Оставете, що в друга стая. Значи, информацията, която дойде за вас при това измерване, се дава информация, че между 4 и 5 години ви е променена енергията в тялото.
Променена тотално. Какво сте намирали вкъщи? Кухи яйца нещо намирали ли сте? Не знам, аз не съм намирал. Вие не сте По-рано, намерили. преди години. Преди колко години? 4-5 години. Точно толкова. Къде ги намерихте това яйце? В кълъвката на болницата. Кой го поставя това яйце според вас? Моля, не знам. Как така? Не питахте ли съпругата кой го поставя това яйце? Тя също не знае. Никой не знае. Така само е дошъл от някъде. Себе не знам. Това яйце ви е променило енергията в тялото. По принцип. Значи не е, просто нещо друго беше. Не беше. Какво е това? Някакви косми бяха, начупени клечки, такива работи. И... Защото информацията, която се дава за вас, е променена енергията от 4-5 години и то много резко в самото ви тяло, разбирате ли? Да. И оттам са тръгнали тези простоти и невървежи. Какво работи съпругата ви с документи? Някакви документи има? В момента е безработна. А какво е работила с документи? Магазинерка беше. Магазинерка, така ли? Да. Защото професията е документална. А какво е учила като специалност? Техникум е завършила. Но определено е променена цялата. А къде бяха точно тези косми, овити? Освен космите, друго какво имаше? Восък, такива работи имаше? Не може да си спомня нещо, други неща. Значи това, което ме питате, наистина тялото, енергията ви е променена, затова е този вървеж и този кръг. А кой се е опитвал да оправи тази енергия от вашето семейство, дето неуспешно се е оправили преди години и половина? Даже две години. Не знам. Някой се е опитвал да изчиства това нещо. Нещо жена ви търсила е помощ. Не е търсила. Не вярвате в тези неща, но някой се е опитвал. Както да е, вземете мерки да си оправите енергията в тялото, защото при тази енергия не виждам как можете да просперирате напред. По принцип. По принцип, как трябва да оправя тази енергия? И с мерак. Моля? С мерак. С мерак трябва да се изчисти тялото, да се балансират нещата, да се види откъде е дошла тази простотия, която ви обърна. Макар че не вярвате в тези неща, нещата са доста сериозни. Приятна вечер ви желая, че трябва да пускаме и някакви други неща. Всичко хубаво. Така много трудно се разговаря с човек, който не вярва в ефири, който се усмихват на такива неща, но за жалост такива неща могат да направят страшна поразия, много неприятна. Много пъти съм говорил по тези въпроси за тази лоша енергия в тялото. Тази пулсация, тази вибрация под телата се означава, че тялото е тотално блокирано. Но човек рано или късно сам търси извода. Никой не сила да накара нещо да направи и пък по някакъв начин да се оправят нещата в семейството. Но до толкова по този въпрос и с тези неща. Сега искам нещо да коментирам, понеже имаме време до рекламите. Ще пускаме само едно парче днес на финала. Няма да пускаме колеги това, което сме предвидели в първата част. Искам някои неща да ги кажа. Говорихме за социализма, който мина през България, тези проклети години за мен, защото доста голяма част от моя живот мина през този строй. После настъпи една псевдодемокрация, където станаха доста обърквания и пак продължиха стария строй да управлява по модифициран начин. Говоря съм и по тези теми, но сега живеем в съвременна България и някои неща ми направиха доста силно впечатление. Днес се коментират много неща. Премиера бил в болница, лекува се, то доста хора имат високо кръвно. Включително и брат ми, включително и аз. Всички пиеме хапчета на тези години, но никой не се оплаква. И то целият народ се оплаква, дори някои хора нямат и пари за лекарства да си купат тези хапчета. Но хайде, хубаво човек има хубаво да се лекува, да посещава добра болница, да се лекува, но като има незасочено заседание за кабинета, където доста неща спешно трябва да се решават и има си заместник вице-премиер и те подобни неща, и то силов вице-премиер, трябваше да вземат и да решат точките, които са предвидени в дневния план. Може би за тях не са толкова спешни. Смятат, че ще ги решат като премиера да бъдат изписани от болницата, но друго ме озадачи, човек болница е болен, да се лекува, да се взимат мерки, дай Боже всеки му да е здрав и да се оправя бързо. Пожелавам и на премиера да се оправя бързо, макар че при това нервно състояние и при това предаване на своите избиратели от страна на ГЕРБ, доста гербаджи ми пишат и страдат, но те трябва да страдат по друг начин, защото самия вожд ги предаде. Но другото, което ми притесни днес е новия патриарх да ходи на свиждане на премиера. Значи, това чудо някак си ме подразни доста сериозно. Да се носят подаръци, обикновено болен се носи сокчета, плодове,
нещо, което да повдигне, но да носиш икона и да носиш книга, нека си, пак не се връзват нещата. А патриарха, като е толкова загрижен за болните, ще отиде да види този човек, който се е запалил, който е в болницата, който е 70% изгаряне. Някаква такава демагогия ми се вижда от началото и пък може би той възприема премиера като Бог, защото той самия се превеличава много пъти като Бог и като светлина в тунела. Хората, които ще изведе от държавата, някакси не ми се връзват тези неща. Всички днес се чудат и всички обещават от 1 марта да свали ток. Всички питат и търсят въпроси и отговори. Дори дискутират, че нашата ЕЦ продава 2 пъти по-скъпо тока от френската ЕЦ, че тока по-ефтино във Франция, защото има повече реактори, а тук се спряха доста реактори. И такива приказки се говорят от къде на нос. Дори днеска пак по-късни акции, влезна и прокуратура, влезна и НАП. Къде бяха НАП толкова години? Те, големите корпорации, големите монополи, те не ги закачаха. Те не ги търсиха за данъци, тормозиха малките фирми, подрастващия бизнес в страната го мачкаха. Средния бизнес тотално го сринаха, а пък да не говорим тези, които прохождат. Къде бяха над 4 годините, днеска пак по-късна акция да успокояват гражданите. По този начин не се успокояват нещата. Тук много лесно може да се срине, може да се свали цената. Като аз съм казал 1000 пъти, като се махнат тези допълнителни такси отдолу под цената от употреблението на енергията, която употребява всеки един Божи човек. Аз не мога да разбера тези хора тъпи ли са, неграмотни ли са, малумни ли са, като са днеска гласува и това нещо да се оправят тока и енергийните дружества. Защо трябва да по изкуствен начин да сваляш печалбите на електроцентралите, като искаш да сваляш цената, която се продава електроенергията? Свали допълнителните простоти, такса електромер, такса достъп, такса пренос на високо напрежение, такса пренос на ниско напрежение, зелена енергия, кафява енергия, черна енергия, сив сектор и те подобни надписваници долу. Просто със закон парламента днес нещо да се чепкат, дали да има беяне, дали да има беяне, дали да го строят, дали да не го строят. Просто трябваше да решите тези отдолу, които са вкарани тези текстове, да се анулират и хората ще се успокоят веднага. Да се махнат просто. А пък тези енергопреносни организации, какви без значение какви марки са там, EVN, ЧЕЗ и те подобни глупости, в цената на тока, където взимат от страната, като общия кюб, като кацата, където всеки консумира ток, дори и да е по-висока цената, да им се включи среден баланс на ток, да речеме 3-2 евроцента или 5-4 евроцента, колко да знам, все едно, се разбрах, че продава на 53 лева при 44 лева, при 40 лева цена, която ми излиза като продукт. Включи им там някаква наценка 10%, както на цигарите си фиксирал цените. Фиксирам го, служим някакъв процент за евентуална инвестиция, а не те да си определят и тогава вече формулира ДДС-то накрая. Елементарно и просто. Защо трябва анулира всички договори, които са корупционни, които финансират разни организации, които дават рушвети. Това е елементарно, всичко го знаеме и народът го знае. И по този начин подлагат хората, от първи ще бъде качен. И какво келфа да е, дори да го свалят тока с някакъв процент от 1 март, ще трае 2-3 месеца, докато дойдат изборите, след изборите пак ще не опържат. Ще да опържат то масово. И то не е само тока. Не е само тока. Като почнеш топлификация, като почнеш горивата, като почнеш всички монополни неща, където хората задължително трябва да си ги плащате неща. Води. Чух днеска сметки за води. Разбрах, че днеска пък психично болните ще протестират. Те пък нямат преди да си купат лекарства за хората. Просто мизерията кара хората да се бунтуват. Това е цялата работа. Всички си дават отговор и ме питат, защо премиера си дал оставката? Като нямаш от хазната преди да плащаш пенсии, какво да правиш? Бягаш просто. Това е бягане. Верно, че го натиснаха партиите, натиснаха го протестите, но протестите много спокойно може той да ги успокои. Лично той може да ги успокои. Но не го направи, защото няма откъде. Хайде да пуснем зрител от Разлог и ще трябва да пуснем рекламите. Аз пак се разприказвах и много работи да приказвах, които ме дразнат. Слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Обаждаме се от Разлог. Да. Искам да ви питам във връзка с съпруга ми. В момента е безработен. Как е вашето име? Емилия. Емилия. Коя година сте роден? 73-та. А съпруга ви как се казва? Валентин. Коя година е роден? 70-та.
Значи, очертава се някаква временна работа след края на март, началото на април. Да започне, някой му обещал да му намери работа, мисля, ще намери. Там, където са му обещали. Кой му обещал? Къде са му обещали? Кой му обещал работа на него? Някакъв приятел. В момента има предложение от две места, обаче от коментарите за неплащането на редовно неплащане и не знаеме на къде да... Без работа по-добре е да седи вкъщи. Да. Нека да почва работа, където и да е. Разбирате ли? Да почва работа, това е мой съвет. Пък не си имате от тази област президент, там от вашия край. Президента би трябвало да се погрижи за вас. Доколкото разбрах, айде после рекламите ще каже някои неща. Ще намери работа. Очертава се да работи човек. Приятна вечер ви желая. Да видим рекламите и след рекламите ще ви кажа нещо, което разбрах за нашия президент, че той ми бил колега. Но не е ясновидец, а правил програми и прогнозирал на разни бизнесмени какво се случи. Може би и той си е прогнозирал на времето, че ще стане президент, но след рекламите ще ви кажа доста любопитни неща.